можеш ли да ни свириш нещо... дворцо? Ах, разбира се. Тъкмо вчера получих нова музика. Нова музика и то специално за келтската арфа от Испанския кралски двор. Ще я чуем ли деца? Само, че за тази музика ми трябва помощник от децата. Тайде ти, който протестираше. Не, той се зарадва много, защото не очакваше да ги види. Ти знаеш ли как ти се зарадва? Този вълшебен инструмент се казва триангел. О, ти всичко знаеш. Знаеш ли как се свири на него? Ела сега обаче да те качим на сцената. Заповядай на сцената тук на диригентското место на вълшебник диригент. Качи се, качи се, качи се горе. Кажи сега, как се казваш? Наско. Наско. На колко години си, Наско? Откъде си? От Дъкясъл. О, от Дъкясъл! Значи ти си принц! Ти си принц! Принц Наско! Принц Наско ще свири за вас!